Какво е болката? Защо? В много от случаите избираме нея по съзнателен или неосъзнат начин. Защо се появява? И каква всъщност е целта на болката в нашия живот? Това ще е темата ни днес. Ако искате да разберете повече, останете с мен. Аз съм Елиза Петрова Тиляни, арт-терапевт, коуч и позитивен психолог. Всяка болка, телесна или душевна, има своят смисъл. Всяка травма има своят смисъл. Може би се появяват в живота ни, за да разберем какъв е този смисъл. Да се спрем и да осъзнаем, да започнем да си задаваме въпроси. Болката в детството ни създава травмата, а травмата в осъзнатият живот може да се прояви като лечение, ако е осъзната. В момент, в който осъзнаем, че болката се появява като трамплин в нашия живот. Аз имам и други обяснения, но те са много по-дълбоки в същността на душата. В някои от случаите болката се появява, за да ни покаже, че ние израстваме на ново, по-високо ниво. Сменят се духовните водачи и в момента на смяната душата остава в състояние на лутане, в което в някои от случаите се изпада в леки депресивни състояния, но това е вече друга тема. Хубаво е понякога да си дадем сметка, да се спрем и да си замислим в кои периоди от живота си ние сме преживяли такъв вид страдание или болка и какво се е случило след това. Много ще се радвам да споделите в коментарите. Това е всичко от мен. Прекрасен, светен ден от мен. Елиза Петрова Тиляни, арт-терапевт, коуч и позитивен терапевт.